Един зимен албум, всъщност колекция от хартии. Размерът е А4, 24 листчета общо, 6 дизайна, като размера на хартията, грамажа е 160 грама. Много е красив. И сега е прекрасен момент да се заредите с зимни хартии, ако са на разпродажба. Зимните хартийки, това са следващите. Тези и последните са тези поздравления, направени оформени рамки. Тук ще приближим до всяка една.